не знам какви хора ще ми дойдат на гости, но се надявам да не са вегетарианци, защото маля се, ако има вегетарианци, човек ще е супер тъп. Смятам, че вегетарианците създават известни трудности за нас останалите домакини. Аз като цяло мразя, не че ги мразя, не ги мразя открито, просто не ги харесвам. В смисъл, не си общувам, не че ги сегрегирам, не че не си общувам с цел, но няма е така, примерно, да им удисвам на техните глупости. Има вегетарианец тук ли? Аз не разбирам защо вегетарианци участват в такива предавания. За да ми затрудняваме за това. А ти ли си? Защо се правиш на разсеян? Аз мислих, че само се шегуваме, че има вегетарианец. Ако знаех, че има вегетарианец, наистина щях да си направя труда да направя 14-я курс за вечерта. Не мога да кажа, че бях очарован, но пък Ваня е едно прекрасно момиче и някак си ще преглътна този дефект.